Тук съм до вторник. Камиона на Бат Цеко. Стоката за утре. Това ми е стоката. 2 адреса за утре. Аз един адрес го знам. Дето имам. Първия. Дъчани и българи пращат едно място. И отивам за първи път. Където фирмата не е там. Тя е там фирмата, но тя е голяма. Ама винаги те пращат на едно място. Ти трябва да отидеш да въртиш 2 км още. За да отидеш да те разтварят точно къде трябва. Същата фирма обаче е на 2 км. Не знам що така. Но вече като съм ходил 3-4 пъти, знам. Айде, чао. Живи и здрави. Тук мога да седна да си пия кафето.